И това. Ми не знам. Кажи нещо де. Какво да ти кажа? Ми не знам. Какво правиш? Нищо сега. Ти какво ще ядеш? Някакви кораби. Аз ще взема нещо до центъра, ще съм гладна. Ай, фак! Добре. Ама питай ти такива въпроси като моите. Добре. Тя докато го напиша... Аз постанах много рано, седях 3:30, гледах телевизия. Останах бая рано, иначе ставам в 11 и нещо. Гледам Аз съм ще станах. Като по чудо. И аз станах, но и аз ставам 8 до 10. Но аз нощи седях да пусна до 1:30, 2 ли беше. Ставам и аз така, 1:30, да. Това без нещо. О, имам един въпрос. Каква картинка си иска да окачиш в стаята си? Тя трябва да влизам във Фейсбук, май. Чакай. Тя ще качи някъде. Това на мен ще ми излезе. Да. Мисля? Оп. Революция Z. Аз не ще го. Аз ще пиша ми не знам. В Аска ли си? Да. Аз ще правя този въпрос. Прати ми. Анонимен въпрос. Аз ще знам, че си. Аз ще го. Няма да е анонимен. И чакай. Аз ще отговорих на конфика. Ще видиш. Така. Дойде ми на мозък. Чакай да отговарям с тях. Ама малко по-бавно. Добре. Питай там, аз и аз ще питам. Чакай сега да измисля. Сега ще търся всички. Ама мале, натиснах анонимен. Абе. Аз се питах Влада или Стефка. Сега я търся.
Габи, питай нещо важно. Аз спам не съм. Габи, питай нещо. Чакай. Ами айде да, защото прави един клип тук. Я преключи. Ма не, аз те записвам в YouTube какво говорим и то ще го кача. Що? Ами аз за това ти викам да дойдеш у нас. Трябва да време. Ми айде, почвай. Ще дойде, има време. Какво да, Габи? Аз казвам си Кой не говори, да, видях. Аз съм спала само 9 часа, Габи.